Смятам, че варягите се нови. Сигурно колко се Трябваше да си нека да сгъби още в началото. Доверявам се на публиката, това беше моето. Публика много. на чуди си процент на Така че маркирам отговорите. Добре, маркираме отговорите. Варягите. Които пътували на изток. Швеция, Норвегия. Nhiều món gì á? Sao anh Hà Tiên nấu nhiều món chưa? Следващ въпрос. Ôi rồi, hoa của mẹ đẹp chưa? Уважаеми зрители, следващия път пътуването ни до 100 000 лева продължава. Đây là hoa Noel này. Стратегията си, която или ще отдадем до голямата награда, или ще разчисти пътя на нов участник, който вече подготвя своя списък с решителни разпоръчки. Nên đi đến nhà thị trường. Да, само да го